Първият ми спомен с велосипед е с малкото ми оранжево балканче, което се научих да карам всъщност на етажа в блока ми, защото ние имаме едни много дълги коридори, които са доста по-големи от самите апартаменти. И като градско чедо, на мен това ми беше опцията и се учих на етажа. Класическа история, майка ми ме буташе, в един момент спря да ме бута, аз осъзнах, че мога да пазя баланса сама, беше супер, паднах, разбира се, ама след това вече имах самочувствието да карам. После занесохме това колело, същото въпросно балканче в Елхово, търчеше от багажника през целия път и всъщност тогава аз усетих какво да караш колело, защото малък град, общото имаме свободата да караме навсякъде децата, няма кой знае какво движение и там момчетата имаха бегачи, всички момчета. Аз много исках да се рейсвам с тях, обаче с малкото балканче нямаше как, но все пак не се отказах до момента, в който отидох с тях да се пускаме по един адски стръмен баир. И на мен контрата ми отказа, разбира се пребих много брутално, тялото бях сини и въпреки това не се отказах от колелото, защото колелото до ден днешен ми дава едно жестоко чувство за свобода, което не мога и поне не съм открила как да си набавям по друг начин. И в тази връзка апелирам всички да си извадят колелата или да си вземат колела и да излизат веднага да карат навънка, за да разберат какво е това чувство за свобода, което им говори, защото е незаменимо.